Здравейте! И днес се очакват валежи, но през следващите дни ще се радваме на повече слънце. Денят на много места започна с слънце. След обед обаче отново ще се развиват купесто дъждовни облаци и на много места ще превали и прегърми. Остава и опасността от градушки. Ще се усети затопляне и максималните температури днес ще са от 23 до към 28 градуса. По Черноморието през целия ден ще се редуват и слънце и облаци. След обед валежи са възможни само на юг. Вятърът ще се ориентира от запад и температурите ще достигат до 24-25 градуса. Водата е все още около 18-19 градуса. В плейните се очаква поредната порция от грамотевични бури. Вятърът ще смени посоката си от югозапад и през следващите дни температурите по върховете ще се повишават. Грамотевични бури има не само у нас, а и в повечето страни на Балканския полуостров. На места в Гърция се стигна и до локални наводнения, а в някои райони на Румъния паднаха интензивни градушки. У нас от петък до неделя ще се радваме на много повече слънце. Кратки следобедни дъждове са възможни само в юго-западните райони на страната. Температурите ще са летни и максималните вече ще достигат до 32-33 градуса. В началото на следващата седмица обаче очакваме нова порция от грамотевични бури на повече места, като отново се повишава и риска от градушки. Показанията на термометрите също ще се понижат с около 5-6 градуса. Такова време ни очаква, останете с нас хубав ден на всички.